На 12 март в залата на Младежки дом във Варна се събраха десетки млади хора за премиерата на втората част на филма "Умирай лесно". На събитието присъстваха заместник-кмета на Варна, доцент доктор Христо Бозов, авторът на филма Емилия Антонова, както и много учители, ученици и гости. Искам да ви кажа, че няма да видим приятни неща и не сме се събрали да гледаме приятни неща. По-скоро нещата, които са видени от автора на филма, но те са в голямата част от тях и документални, са свързани с събития в нашето общество, които са отражение на това, не само това, което става в нашето общество в последните години, но това, което може би е заложено и в душата. Лично мене ми се иска този филм да провокира не само дискусия, но да провокира дискусия, от която да има реална полза. Филмът представлява трагедията на семейството на Денислав Орусков, който бе убит на автобусна спирка във Варна от пиян шофьор, на Михайло от село Герман, която след катастрофа с мотор е в будна кома, и на Георги, момче, което остава в инвалидна количка след катастрофа. Във филма е включено още интервю с 22-годишно момче, излежаващо присъда в Софийския затвор за това, че карайки в нетрезво състояние е убил своя приятелка. Идеята дойде след убийството на едно момиче от Монтана, която малко преди абитуренския си бал беше застреляна от свой съученик. Беше 3 месеца в кома и след това почина. Бях разтърсена просто от съдбата на това дете и реших, че просто като журналист не мога повече да мълча и просто да съобщавам някакви лоши вести. И от случая в Монтана така тръгнах с първата част на филма. Снимах и други случаи, разбира се, няколко случая влязаха в първата част на филма "Умирай лесно", която е посветена на агресията и насилието между младите хора. Начина, по който се възприема филма, благодарността, която виждам в децата, начина, по който говорят с мен, просто ми дава и увереност и надежда, че наистина съм си свършила добре работата и че филма е полезен и може да бъде едно предупреждение към всички деца. Развълнувани от видяното, гостите дадоха предложение филмът да се прожектира пред служителите на съдебната власт, след като смятат, че извършителите на тежки катастрофи от хора в нетрезво състояние не получават ефективни присъди. От Пътна полиция са дали зелена светлина на идеята този филм да бъде гледан от всеки кандидат-шофьор. Стана ясно, че община Варна е закупила правата за разпространение на филма и той ще бъде предоставен на всички варненски училища. Бъдете по-предпазливи, бъдете по-внимателни, но най-важно бъдете добри хора, бъдете по-човечни. Ако това е поведението ви от тук нататък в следващите години, живота ви ще бъде много, много, много по-добър.